Я да видим сега. Какво правите? Давай, Савия. Къде е супичката, мамо? Къде е супичката? Не е целият хляб. Я вземай супичка. С лъжичката как едеш? Покажи ми. Къде е лъжичката, мамо? Къде е лъжицата? Сави, къде е лъжичката? Така. Айде сега покажи как едеш, мамо, с лъжичката. Да, вземи супа. Да, яш сега. Браво, мамо. Вкусно ли е? Не. Не ли, мамо? Добре, ядем сега Рая. А покушаш колко време? Браво на Райчето. Точно така. О, какъв голям хляб. Давай, Райче. Добре, мати готов с неговата супа. Мати, изяди ли си я? А хляба къде е на мати? И хляба си е изял. Бре, че огладнели. Добре. И сега ще перем. Аз си изяжу даже. Я да видя. Мати, ето го първие. Дай сега усмивка на камерата. Кой ще е следващия? Айде, давайте. Казвай, яще си супичките. Я попитай сега, баба Роси, какво друго има за ядене? Баба Роси, мати е готов. Готов ли е? Да. Браво. Сега баба ще му даде едно хубаво доматче и малко кюфтенци и бъце. Абе, и аз набра. Добре, може всичко. Който си изяде супичката. Сави, кажи да. Ето тук ви слагам в чиниката. Я вижте какъв домат има тук. Такъв домат някой виждал ли е? Я? Я вижте. Да. Аз такъв сорт бях и аз си насяла. Обаче малко снапче намали. Внимавай. Не. Искам още хляб. Не. Ето, това ти се слага. Мам, искам още хляб. Сега баба като донесе Сега на Савито какво да му дадем? кюфтенци с Аз искам доматчета. ребърце. Добре, Я да видим, Леля. Изяди ли си супичката, Леля? Не. Окей, едно. Разрязвам го, ако Аз има искам да желаеш. Дай усмивка. Я сега Савито да даде усмивка. Леля. Я сега Леля да даде усмивка. И мати да даде усмивка. Айде сега баба Роси да даде усмивка. Не, баба не дава усмивки. Айде следващото идва. Ето, малко кюфтенци и едно ребърце. Ядай. Светнаха им очите. Айде сега и на тебе ще ти дадат. Савито. Айде кажете чао на камерата. Добре, целувки. Да гледаме клипчето след 10 години. Да. Искам да видим клипчето.